Здравейте, колеги! Казвам се Ася Манджукова, адвокат и управляващ съдружник в адвокатско дружество Манджукова Шопов Петров. Член съм на консултативния съвет на правните експерти Legal Experts Advisory Panel или LEAP към неправителствената организация Fair Trials, която обединява усилията на повече от 150 адвокати, неправителствени организации и академици, практикуващи в областта на наказателното право от всички 28 държави членки. Сигурно ви е известно, че в последните години Европейския съюз започна да създава законодателство, насочено към уеднаквяване на стандартите в осъществяването на правото на защита в наказателното производство с цел повишаване на взаимното доверие в правосъдните системи на държавите членки. Така до момента бяха приети 3 директиви. Директива 64 от 2010 година на Европейския съюз за правото на устен и писмен превод в наказателното производство, Директива номер 13 от 2012 година на Европейския съюз за правото на информация в наказателното производство и Директива 48 от 2013 година на Европейския съюз за правото на достъп до адвокат в наказателното производство. На пръв поглед изглежда, че тези директиви уреждат права, които така или иначе са предвидени в националното законодателство, но всеки практикуващ адвокат е наясно с практическите проблеми, които съществуват при реалното упражняване на тези права. Те са от различно естество, като качеството на предоставения превод, своевременността на предоставената информация за обвинението и най-вече на достъпа до делото, както и на временността на предоставения достъп до адвокат. Изброените директиви адресират точно тези проблеми, като създават правила, критерии и стандарти, които гарантират ефективност и в крайна сметка осъществяване целта на тези права, а именно справедлив процес. Важно е да се обърне внимание на механизма, по който директивите се прилагат в националните правосъдни системи, особено като се има предвид, че директивата за правото на устен и писмен превод не беше адекватно транспонирана в наказателно-процесуалния кодекс, а директивата за правото на информация въобще не беше транспонирана в българското национално законодателство до настоящия момент, въпреки че срока за това изтече. Независимо от това, за съответните български правоприлагащи органи остава задължението или съответно възможността първо или да тълкуват националното законодателство в съответствие с директивите, второ да не прилагат тези национални норми, които противоречат на норми на директивите, или трето, ако се наложи, да се обърнат към Съда на Европейския съюз по въпроси, свързани с тълкуването и прилагането на директивите. За да има реална полза от съществуването на тези директиви и осъществяването на правото на защита, е важно също така адвокатите да са запознати с тях и да търсят най-удачния начин да се позоват на тези директиви в своята практика. Именно за тази цел Legal Experts Advisory Panel или LEAP създаде така наречените toolkits, които представляват изчерпателни писмени наръчници относно приложението на директивите в адвокатската практика. Третата директива, всъщност тези toolkits покриват първите 2 директиви, третата все още не е изтекал срока за транспонирането и в националните законодателства, затова все още не е обхваната. Наръчниците са на английски език, като някои по-значими пасажи, които се отнасят до България, са преведени и на български език за по-лесната им употреба. Моля да обърнете внимание и на писмения предговор към наръчниците, който се намира на същата страница, на която е и настоящото видео. Той е полезен с това, че дава някои практически насоки и аргументи за прилагането и позоваването на член 7 алинея 1 от Директивата за правото на информация в случаи, когато достъп или достъпът до делото е забранен или ограничен. Успех при използването на директивите и не се колебайте да се свържете с Fair Trials, ако имате практически проблеми в прилагането им по ваше дело, по което възнамерявате да се позовете на тях.